Уважаеми посетители, предстои да разгледате експозиция за историята на Оряхово в периода от 15 до 19 век, която проследява основните стопански, обществени и културни процеси в неговото развитие от османското завладяване до освобождението. Историческият ни разказ започва с представяне на Оряхово в административната структура на Османската империя. През късното средновековие градът е част от Търновското царство. Пада под османска власт през 1393 година. Спасилите се местни жители заедно с група заселници се преместват на 1 км източно от средновековната крепост. Останките от укреплението продължили да се използват от завоевателите. Графика на Луиджи Марсили с Оряховския хълм и крепостта от 17 век напомня все още за величавото минало. В първите десетилетия Оряхово е център на Нахия, най-малката административно-териториална единица, но през 15-16 век се разраства и става център на Акааза в рамките на Никополския санджак. Постепенно се утвърждава като водещ икономически и културен център в региона, който определя и важната му роля по-късно през Възраждането. Запазените османо-турски документи, част от които виждате в експозицията заедно с османо-турски печати от периода, представят града ни с името Рахова. В два от документите за подялба на имущество е спомената махалата Варуш. Внимание заслужава и ферманът на султан Абдулхамид I от 1775 г. за освобождаване от данък на соколарите в района на Плевен и Враца. В този контекст ще споменем, че има сведения за соколари в селата Лилече и Алтимир, които спадали към Раховската каза. Експозицията продължава с поглед към икономическите промени и развитието на местните занаяти, търговия и пристанищна дейност. Стара снимка въвежда в атмосферата на главната градска търговска улица – Чаршията. Тук в своите дюкяни занаятчии предлагали различни изделия и услуги. От занаятите са застъпени главно тези, свързани с задоволяване на нуждите на населението, като шивачество, обущарство, кожаро, железарство, брашнарство, бубарство и други. Интересни експонати, свързани с занаятите, са ютия с дълга дръжка, шивашки ножици и напръсник. Силен импулс за стопанския напредък и процъфтяването на вносно-износната търговия дават удобното географско разположение и добре уреденото пристанище, което през 18 век вече има 2 понтона и 2 самостоятелни управления. Целият район е важен пункт за снабдяване на Османската империя с стоки за потребление. Сведения от ръкописен сборник за Подунавието от 1520 г. определят Оряхово като образец за определяне на размера на таксите в други пристанища. Но особено важен е законът за пристанището Рахова, издаден при управлението на султан Мурад III през 1579 г. Законът регламентира пазарните и пристанищните такси за редица основни стоки. Разполагаме с този документ благодарение на съдействието на Националната библиотека на Франция, където той се съхранява. До него е показана интересна графика с изглед към Дунава, оставена ни в наследство от неизвестен автор. Заедно с материалите за икономическото развитие са експонирани монети, гривни, пафти, накити, съдове, дървени налъми, предмети от ежедневието на хората от миналото. Може да прочетете описанието на Евлия Челеби от 17 век за града и да се запознаете с данните за броя на къщите и най-важните сгради в Оряхово. Вниманието се насочва и към Османската баня, построена през 16 век и разрушена вероятно първата половина на 19 век. Нейното функциониране се свързва с вакъфа на джамията на Синан Челеби, управител на пристанището, и с вакъфа на молитвения дом и мюсюлманското училище на Джафер Бей. Днес от нея са запазени само част от основите, но архивни снимки и археологическите проучвания, проведени тук от музея, дават ценна информация за нейната архитектура и отоплителна система. Следващата част от експозицията е посветена на църковното дело, образованието и просветата. Отразява се духовният подем, настъпил през Възраждането. Първото важно постижение на оряховското население е получаването на разрешение за изграждането на църквата Свети Георги, завършена през 1837 година. Тя е действаща и по-настоящем.
Материални свидетелства за нея са църковната утвар, църковната литература, по-късните снимки. Сред свещениците се откроява името на иконом Христо Иванов от Етрополе, който идва в Оряхово през 1863 година. Борбата за самостоятелна българска църква, започнала в началото на 19 век, завършва през 1870 година с образуването на българската екзархия. Оряховската църковна община също взема активно участие в този процес. В нея влизат учителят Тома Младенов, чорбаджи Цеко Вълчев, иконом Христо Иванов, протоиерей Иван Опров, Стоян Иванов, Илия Ангелов, Георги Неделков, поп Алекси Янков и Андрей Лулчев. От запазените фотографии виждаме лицата на част от тези достойни българи, заслужаващи нашата почет. Църковното настоятелство полага грижи и за образованието в града. Съществува спор кога е открито първото училище в Оряхово, но за светско, модерно за времето си образование може да се говори от 1857 година, когато в града започва работа учителят Георги Лазаров от Тетевен. През 1870 година в Оряхово е открито и девическо училище. Учителка в него е Тинка Стойчева от Стара Загора. Други учители в града са Тома Младенов, Васил Попешков, Сребро Стойновски, Димитър Икономов, Тодор Крачунов, Янко Тодоров. Във връзка с аспектите на образователния процес са показани учебници, училищна програма, свидетелство, грамота за успех, дивид, дъска за писане, училищна икона. Важна роля за просветата в града има читалището. Инициатори за неговото създаване са Тома Младенов и протосингел Алипий. То е основано през 1870 година под името Искра. Скоро читалището прекъсва дейността си, но през 1871 година отново е възобновено. Читалищните дейци и учителите съдействат за разпространение на различни печатни издания. Издаването на 15 от тях са подпомогнати с лични средства, една характерна възрожденска проява след българите. В витрините са изложени екземпляри от книги и списък с имената на дарителите. Запознавате се и с получаваните списания и вестници. Експозицията ни продължава с представяне на участието на оряховчани в борбата за национално освобождение. Задвижването на българската емиграция с нови идеи за борба и в резултат на появата на таен революционен комитет в Букурещ през 1867 година в Оряхово се основава революционен комитет. Той съществува за кратко. Това е първата революционна искра. Изминават още 5 години, за да започне изграждането на вътрешна революционна организация от българския апостол на свободата Васил Левски. Преминавайки през Оряхово, той осъзнава значимостта на града. Не случайно дава пълномощно на революционера Мито Анков за Лом и Оряхово, за да осигури по-добрата им връзка с Централния комитет. Левски изпраща тук своите сподвижници Сребро Стойновски, Янко Тодоров, Васил Попешков. Те заедно с местните дейци Тома Младенов, Цеко Вълчев, Андрей Лулчев, Иванчо Димитров и други създават през септември 1872 година революционен комитет. Неговата цел е поддържане на таен канал за връзка с емиграцията, за преминаване на революционери, за принасяне на поща и оръжие. Вероятно по-късно към революционното ядро се присъединяват Спас Соколов и Христо Семидов. Снимките на тези патриоти пред вас разкриват силни личности, готови на саможертва за свободата на своя народ. След смъртта на Левски, комитетът в Оряхово преустановява дейността си, но с подготовката на Априлското въстание през 1875 година революционната дейност се възобновява. Комитетът се разраства. Председател е Сребро Стойновски. Нелегалният канал подпомага преминаването през граница на голяма част от апостолите на въстанието и техните помощници като Стоян Заимов, Георги Бенковски, Панайот Волов и Никола Обретенов. Важен момент са и действията, свързани с четата на Христо Ботев. Последните експозиционни витрини съдържат колекции от турско и руско оръжие и дават представа за военните пътища, по които се стига до освобождението. След кратка справка за двете руско-турски войни от първите десетилетия на 19 век, през които Оряхово е временно превзето, акцентът е насочен към последната руско-турска война от 1877-78 година. В хода на нейните военни действия Оряхово придобива особено значение за успешния изход от блокадата на Плевен.
За да прекъсне снабдителните връзки на врага, генерал Гурко изпраща тук румънски части, начело с полковник Георги Слъничамо, и руски части, командвани от генерал Фьодор Мейендорф. Преводач на румънците е участникът в Ботевата чета Младен Павлов. Те поемат решителната битка за освобождението на Оряхово, което започва на 19 ноември 1877 година. Загиват 152 румънски войници, между които и 5 млади офицери. В тяхна памет е издигнат паметник, дело на италианския скулптор Арналдо Дзоки, днес разположен в центъра на града. Графики и фотографии от експозицията ви доближават до тези изминали събития и храбрите участници в тях. Централно място тук имат и сведенията за българските опълченци, родени или живяли в Оряхово след освобождението. Техният принос за успеха на епичните битки при Шипка, Стара Загора и Шейново също са увенчани заслужено с признанието на поколенията. Ето защо и нашата експозиция завършва с диорама, присъждаваща опълченци със своето оръжие като символ на българския свободолюбив дух. Мили посетители, след разглеждането на залата, всеки от вас може да се запознае с каталога, който предлага допълнителна информация за всеки експонат от нея.